Смирението. Глава 3 на Премъдрост на Исус син Сирахов. Синко, върши делата си скромно и ще бъдеш обичан от всеки, който е мил на Бога. Колкото повече си възвеличаван, толкова повече проявявай смирение и ще намериш благоволение от Господа. Защото голямо е могъществото на Господа. И Той се прославя от смирените. Не се стреми към неща, не посилни за тебе. Не се опитвай да преценяваш онова, което е по-могъщо от тебе. Това, което е определено за тебе, то да ти е в ума, а което е скрито, не ти е потребно. С дела, които не са по твоите сили, не се занимавай. Предостатъчно за човешкия разум е това, което ти е разкрито. Защото мнозина са се заблудили в своите догадки, а погрешни представи са замъглили разсъдъка им. Жестокото сърце накрая зле ще се изпати и който се стреми към опасност, ще попадне в нея. Жестокото сърце ще понесе тежки скърби и грешникът ще трупа грях върху грях. За горделивия няма лек в изпитанията, защото плевелът на злото дълбоко се е вкоренил у него. Сърцето на разумния ще разбере притчата и мъдрият внимателно ще се стреми да слуша. Водата гаси запаления огън, а милосърдието очиства греховете. Който отвръща на благодеянията, мисли за бъдещето и когато попадне в беда, ще намери опора. Амин.